правите, като сканирате кода, който виждате на мониторите си. Днес първият ми гост е Мартин Димитров от Демократична България. Здравейте! Здравейте! Едно заседание за оръжието за Украйна започна като тайно, закрито, после се превърна в полутайно, стримвано от Фейсбук и накрая стана явно. Всъщност, какво решение взехте, господин Димитров? За предоставяне конкретно вече на военна помощ за Украйна, това е задължително, защото за да има мир, трябва да помогнем агресора да бъде отблъснат. Целият цивилизован свят помага с оръжие и ние правим същото, за да има мир. Добре, а защо според вас трябваше да е закрито заседанието? Гласувахте ли точно какво трябва да изпратим, с какво разполагаме? Защо беше идеята да е закрито? Защото имаше възможност да бъде показвана и разказвана класифицирана информация. Когато се взе решение да бъде открито, просто такава не беше. Просто една декларация, да живее. Да, една декларация, но иначе има конкретен списък с оръжия, които се предоставят на Украйна, но това, разбира се, е част от класифицираната информация. Вие имахте ли очакване да ни приемат в Шенген? О, категорично да. Въпросът е обаче, че имаме много несвършена работа. Тоест, това забавяне не ме изненадва, но съм изумен от реакциите в България. Някакви хора казват да не се купуват холандски стоки, други, че ще гласуваме срещу Холандия, което е изумително. А днес се разбрахме, че премиера Гълъб Донев не е направил нито една официална среща на високо ниво в Австрия и Холандия. Представете ли си? Нито една официална среща. Ми ти знаеш кой ще има забележки към България? Отиваш там, представяш списък с реформи, казваш това направихме до момента, това предстои да направим, за да видят хората воля за свършена работа. Той няма нито една официална среща, т.е. дипломацията ни по тази тема не се е случила на практика. И сега вместо да гласуваме срещу Холандия... А как ще гласувате срещу Холандия? Те казват кабинета, че ще и да гласуват в различните форуми на съвета на Европейския съюз, когато Холандия има даден интерес. Нали? Чухте я тая версия. Да гласували срещу нея. Това ли са ответните мерки? Това е налудничаво. Да, това били ответните мерки. Това е налудничаво и аз от сега им казвам да не се занимават с такива неща, които просто излагат България, а да представим смислен план за реформи и тая дипломация, която не е направена, да отидем да се срещнем, да поискаме среща с техния парламент, една българска делегация, да покажем какво е свършено, да кажем какво ще свършим следващата година, да имаме план. Добре, а това ли са истинските мотиви? Според вас, че не сме готови, че границата ни е разграден двор или има мигрантски натиск според сега... вас? Или това, което Холандия каза, че имаме проблеми с върховенството на закона? Имаме проблеми с върховенството на закона. Това е основна теза, знаете, на нас, на Демократична България. Знаете, че за това и напуснахме тогава управлението, защото тези мерки не се случват именно за съдебна реформа, установяване върховенство на закона, реформа в българската прокуратура. Това е наш проблем и то се вижда. Вижда се отвън, вижда се и отвътре. И българският наш интерес на гражданите, не заради холандците и австрийците, да направим да работи тази система, защото вижте, Шенген не е една неясна цел. Шенген означава свободно движение на стоки, по-бързо движение на стоки, означава повече бизнес, повече инвестиции, повече търговия. Ние имаме икономическа полза това да се случи. Добре, а какво показва отношението на различните формации към законопроектите, свързани с Лукойл? А и за поемане на оперативното управление, и за забраната за износ на нефтопродукти, произведени от Лукойл. Какво показва различното гласуване? Сега, първо този законопроект, който ние внесохме, да има възможност за особен търговски управител, беше подкрепен на Икономическа комисия. Предстои да бъде гледан от парламента, надявам се, още другата седмица. Сега, защо това е необходимо? Ако в сектор нефтопродукти, само това касае законопроект, представете си, че някоя компания, която управлява критична инфраструктура, каже, по някаква причина спирам да работя или пък наруши европейските санкции или българското законодателство. Ние нищо по сегашния ред, по сегашния законодателен ред не можем да направим. Това, което предлагаме Демократична България, да в крайна ситуация, ако всички други решения не могат да помогнат, само за този отрасъл нефт и нефтопреработка, да има възможност държавата да се намеси, да поеме оперативното управление, само това, а не собствеността, за 6 месеца, ако се налага този срок да бъде удължен с още 6 месеца, така че да не бъде блокирана държавата. А как
ефектът от вашите предложения, а ще понижат цените на горивата и ще има реални данъчни постъпления. Сега, за понижаване цените на горивата има едно свършено нещо. Другото са празни приказки. Свършеното нещо е нашия подкрепен законопроект, който влиза в сила от 1 януари 2023 година. Тоест, той е закон вече? Да, той беше законопроект, вече е закон. Влиза в сила от 1 януари 2023 година, правилно казвате. Свободните капацитети в данъчните складове да бъдат обявявани на сайта на агенция Митници. И всеки, който иска да внася горива или да търгува с горива, да не се окаже, че няма тая информация и за това не може да участва на този пазар, а да може да види за всеки ден, всеки конкретен момент, и Министерството на финансите потвърдиха, че от 1 януари 2023 година това се случва, увеличаваме търговията, това е критична мярка. А тази мярка трябва да бъде комбинирана вече с ограничаване износа на петролни продукти, произведени от руски петрол, защото дерогацията, изключението, е за българските потребители. И за да бъде ползата за тях, в случая трябва да има ограничение на износ. И сега, какво се случва с бюджета? Неговото удължаване помага или не помага за икономическия ръст, за социалните придобивки на хората и заобщо за всички необходими разходи? Много ме притеснява, честно казвам пред вас, допълнителните разходи, които всеки ден приема парламента, без да казва откъде ще дойдат парите. Защото за мен е много важно дефицита да бъде близък до 3%, да имаме стабилен бюджет и нито едно плащане да не е застрашено. Защото помниме в новата българска история какви проблеми сме имали. Така че приемането на бюджета е изключително важно. Да, помагаме, компенсираме, но тези помощи трябва да са много таргетирани, насочени конкретно, а не за всички, защото не може да прави социална политика за всички, т.е. да помогнем, но дефицита да бъде строго в рамките на... Ще се случи ли? Начина, по който приемате разни текстове, увеличавате минимални работни заплати и прочие, това ще се случи ли? Има сериозни рискове в момента, тъй като много мои колеги, за съжаление, са популистски настроени и усилията на Демократична България често не стигат. Одобряват всякакви разходи с идеята, че няма да носят отговорност за тях. Затова гледането на бюджета, което предстои другата седмица, вероятно сряда в Народното събрание, е страшно важно. Така че пак казвам, да помогнем за тока на небитовите потребители, т.е. на бизнеса, да компенсираме битовите, които са енергийно бедни, но само тях, само енергийно бедните, да не раздаваме на калпак, за да може бюджета да остане с нисък дефицит. На финала, защо Демократична България няма да подкрепи проекто кабинет с премиер Габровски? Първо, свалиха предишното редовно правителство без да имат план за действие, което беше грешка от всяка гледна точка, включително от днешна гледна точка. Ние виждаме втория мандат най-добрата възможност за създаване на правителство. Ще предложим конкретни политики, мерки, ако се стигне и когато се стигне до него. А защо не подкрепите първия мандат? Защото не виждаме гаранциите, няма ги гаранциите, че ключовите реформи се случат. Точно тази съдебна реформа, която ни спира за Шенген, върховенство на закона. Без тези неща ние не можем да имаме и висок растеж, и развитие, и по-добри заплати в България. Благодаря ви за този разговор.